Колебай се, дали не е да взема или швейцарката? Тръгвам, Дарлинг. Ще мисля за теб. И за теб също. Той се целува разкошно. И ти не си зле. Чао, Дарлинг! Бай! Бай-бай! Моите съболезнования. Тъжно ми е, Бернар. Ало. Да, аз съм. Приятелят на Турли. Индийска стюардеса. Плътна до него вече, подскачаш. Имал червена точка между веждите. Не, Пиер. Много мило, че не си ме забравил, но вече не се интересувам. Наистина не се интересувам вече. Напиши данните, Бернар. Нека да ти каже данните, моля те, възраст, тегло, ти знаеш какво още. Пиер, задръж за момент. Ти да не си по-удял. Бернар, това е идийка. Червена точка между веждите. Такава възможност не трябва да се изпуска. Ти си откачи. Пиер, тук ли си? Да. Ще взема индийчето. Не за мен. За един приятел. Ще ти го дам. Разбирай се, аз съм до тук. Ало, аз съм приятелят. Къде и кога и как мога да видя индийчето? О, чудесно. Бихте ли ми казали какво още имате в запас? Не, благодаря, вече имам контакт с Уисера. Виетнам? О, това е предизвикателно. Да, записвам. Години 19, килограми 40. Да, интересуваме. Имам слабост към екзотика. Това си го записваш с химикалка на ръката. Исках да ме целунеш, Роберт, забрави ли? Една секунда, шефе, не съм забравил. Джу, водя спешен служебен разговор. Как могат да ни безпокоят посред нощ? Целуни ме и идвай, моля те. Ало, включете ме в каталога си. Ще наскучите, нали? Записвам си номера. Беше ли приятно?